Ok, ação, senhor Ivan, chato que vai pesos peixe opti. Dá pesos peixe opti. Obstefeld. New Caesar. Max. Uau, ação. Viste que vou estava. Que tal ter petia de cupi? Max level. Assim. Sega pode os peixes interrompiam seu animal pachatos na mente da pessoa das aldeias chipcaera pessoa cactus até tchau taborete peixe na na não tchau top te peixe na pete setembro. Nós na paz video tugal stotu nesnacht tugasa boevete biarca gutia. Nessa tuvano imam conflictissa Sofia transport Victor Stavkov Kalyan Petrov Buyawasov. Čak nessas partes boevete hoje da são não durante samiscal da pá video poetase Peciete imam logos povesa Sofia transport Victor Stavkov Buyawasov Kalyan Petrov и продължава и се знае докъде ще стигне. Затова днес реших да правя видео, да отметна всичко останало. Както виждате, тези опити сега са ми успешни. Но проблемът е, че имаме успешни опити. Все още са дошли безуспешните опити. То трябва това предизвикателство да го мина.
И аз се летя към минаване. Ето сега, както виждате, опитите ви сега са успешни да спечелят. Опитите ви да завладея върха са безуспешни. Сега са боевете. Вау! Ние успяхме. Сега трета стъпка от боевете. Последната ще е много по-сложна спрямо сега, така че затегнете коларите. Да, тук става малко по-трудно за печелене. Това е като... Кое? Бързо да се обличеш. Бързо. Бързо. Стани да се обличеш бързо. Слагай гащи. По-бързо. Ето ще има Ехо. и втора част. Това е първата. Трябва да се облича. Да, на пауза. Айде де. Боряна притежава една четвърт от двора. Майко, къде си? Майко? Къде пише, че е Боряна или те са го намерили в тяхните архивни данни? Къде пише, че притежава? Ние къде е били документ, че тя притежава на четвърт? Не знам. Защото не те са го явно в...
Айде, стани сега и това да сложиш, да видим как ще изглеждаш. Айде, ставай. Ставай и това ще слагаш. Ставай. И се загащаш периодично, защото друг панталон нямаш. Айде. Давай. Ами не, значи то се заключаване някъде, поне аз не виждам такова нещо. Майко, но Його е написала, защото явно там излиза някъде, какво излиза, не знам, но и тя откъде го е видяла, и он наистина не знам, но един вид кой е писал за Боряна, аз това не мога да разбера. Да. Ставай. Сега хора правят третата част, то видеото стана части, защото бай ме прекъсваше няколко пъти. Трябваше да излиза, бе. Аз се боря за ето този макс, за това трябва да мия 4 нива и ето, че сега започва. Така, 3, 1, 2, 3, готовността започва. Както знаете, това е последната част. Ако успея да мия всички нива, ако не успея, ще има продължение. Говорих, че от видеото е последната част, защото днес са безуспешните опити на Сюлейман Паша да превземе, да завладее Шипка и може да се каже, че са безуспешни, че не само са безуспешните опити да превзе Шипка, но и са и моите безуспешни опити да се здобия с София Транспорт, Калуян Петров, Лазар Виктор Захов. След малко наистина не само са безуспешните опити на Сюлейман Паша превзе да завладее Шипка, но са и моите безуспешни опити за сдобряване с тези хора. И аз трябва доста повече от Сюлейман Паша се мъча. Правя препускам, като правя видеа и аз неща, за да има сдобряване. Така че то не е планирано за видеята. Вярвам, че от София Транспорт съм изоставал с няколко видеа и трябва да качвам. И аз се стремя към това, както виждате, качвам видеа, че смятам, за да бъдеш то годе постигнато с добре, правя няколко видеа на Subway и Public Transport Simulator, както едно видео за моя приятел от училище, защото и той ме помоли да играя FIFA. Както знаете, аз не казвам кой е, защото той ме помоли да не казвам, че той... Затова казвам само мой приятел, без да казвам името му, защото лични данни не се дават. Добре, и сега идвам да дойда да ям. Добре. Свършвам.
FIFA ще има каже доста много да игра в футбола. В смисъл хубав спорт е, аз не го играя. Така че то сега се лага прекъсна тази част, защото ще ям. Както ще се види със следващата част. Че трябва да прекъсна. Чао. До после. Така, здравейте хора, аз съм Лорд Вейдър и добре дошли в новото видео, за което предполагам, че ще е последното за Сила Паша. Както виждате, това е продължението на видеото. Тоест говорих, че тази част ще е последната. Това е последната част на видеото и ще съм доволен, ако успея го мина. Както знаете, аз никога сега не съм правил такива видеа и поради тази и поради тази причина днес реших да направя за безуспешните опити на Сила Паша, а и не само неговите, но и моите, да накарам София Транспорт, Виктор Здравков, Калоян Петров и Боян Лазаров да я отблокират. Както виждате, видеото започна едва вчера. И се старая към приключване. Вярно е, че бай вчера не прекъсваше няколко пъти и не стана добре видеото, защото трябваше да завърши ето това. Трябваше да завърши ето това тук, както виждате. Наистина трябваше да го завърша. Но бай прекъсваше и затова сега реших да го завърша и както виждате почва играта. Но иска да кажа, че аз от доста време съм правил видеа на Brawl Stars. Както виждате, много качва видеа, даже съм поизостал, защото от доста време съм качвал видеа и смятам сега да правя няколко хубави видеа за стане сдобряване с София Транспорт, Виктор Здравков и Боян Лазаров. А и не само това, но и да спечеля 40 абоната, защото като спечеля 40 абоната ще направя видео Heroes 3. Даже то смятам да направя видео на FIFA, защото и Колаев ме полои да направя видео. Вярно е, че аз не ви казвал кой е казвал името. Неща са такива, че той ме полои да направя видео. Поръча ви да пробва и футбола игра и аз ще го уважа. Както знаете,
още аз правя хубави видеа. И гледал да са хубави както за мен, така и за вас, за може да се абонирате. За канал е част от доста време чакал, спечел много абонати се, не става номера. Наистина от доста време го чакам. Защо сега гледате, защо сега гледал да правя що хубава видеа, за може да се абонирате. Те зависело дали са същите игри, са други. Както виждате, аз не гледам да преувеличавам и не знам си какво с нещата. Вярвам, че сега има игри, които не играя и на които правя филм, като Potron Bus Simulator, играта, която доста време не правя видеа. И не само, че правя, но изоставам. Мога да кажа, че самата игра Potron Bus Simulator е изтрита. Както знаете, аз имах спор с Виктор Здравков и нещата са такива, че той не ми прости за спойлери, дай БЦ и по тази причина не играя Potron Bus Simulator. Не се притеснявайте, все ще има моменти, в които ще играя. Само да бъде постигнато с добраето де. Тога го напиша в общността. Както виждате, аз не искам нещо да злоупотребявам и да се правя какво и дори да си правя каквото си поиска, не знам какво. Наистина искам. Вярно е, че правя грешки, това е нормално, наистина е вярно да правя грешки и мога да кажа и за това с Виктор Здравков, дето водих спорове с него, което е дал бърквация. Както виждате, аз на никой нищо лошо не правя. По-случва от нещо да се обърка и да прави нещо лошо, не знам се да... Що трябва да се отнасят лошо с тях. Но не знам защо трябва да се отнасят толкова лошо с мен. Знам защо с мен трябва така лошо да се отнасят, след като аз съм се объркал. Вярвам, че това няма да го поесат. И е вярно, че ако и се извия, може да стане номера. Даже то Чичо и казваше, че с приказки не става работата с действия. Аз сега се опитва да правя хубави видеа, за да й докажа, че много съжалявам и за постъпката и че няма повече постъпва толкова лошо с тях. И че ще съм добър, за да могат що горе да й повярват, че няма го правя, както и да й простят и не само това, но и да й дадат скиновете си за ПБСУ. Както и профила на София Транспорт и да спят с лошото. И да разберат какво става, т.е. да разберат, че съм се объркал и че е заслужал лошо, така че той знае, защо така трябва да се държат лошо с мен, все едно
Аз едно съм виновния. Вярно е, че съм се объркал, наистина е вярно и аз съжалявам за това, че съм се объркал. Ще гледа повече раздава, защото така се ръжат лошо след като това е само един път и струва, че по-скоро те май са си виновни. Що така правят както виждате, аз на никой нищо лошо да правя. Аз на никой нищо лошо да правя. И както виждате се стараят да избягвам нещата. В смисъл, вярно е, че от време на време правя лоши неща. Както виждате, това не нарочно го правя, което от време на време с лошите неща. Наистина аз на никой нищо лошо не правя. И мога да кажа, че аз без да искам съм ги направил тези неща, които са да карам София Транспорт да спре да й говори, да й дава своя профил, както и да кара Виктор Здравков да спре да качва линк това, дето да качва линкове. Това ето каза Това ето каза Боян Лазаров, че е спрял заради мен. Аз му вярвам, той право постъпва като ми го казва, само че проблемът е, че аз не очаквал такова нещо. Та ви казва, вярно е, че е спрял заради мен, аз го разбирам, не знам, защо трябва така постъпва с мен. Даже мога да кажа и това с Калян Петров, дето ми крещеше и викаше, че нямало да съм го получил и че е знал си какво, което и се хареса. Той е вярно, че без да искал съм ги направил нещата, но не очаквам да стават такива неща. Не очаквам да си имал такива отношения с хората, някой да ви крещи, да й казва какво е нямал да съм направил. Това хич не ми се харесва. Вярно е, че нещата не стават тук от така и трябва да правя нещо, за да ми повярват, че няма да правят тези неща повече, както и да спрат да се държат лошо с мен. И не само това, но и да й простят и да й дадат линкове. Вярвам, че това не ги интересува. Сте така остава ги я правят. Аз си знаех, че нещата не стават толкова лесно. Трябва да ми е време, аз затова ще гледам от тук нататък да се труди, да качвам хубави видеа, за да могат да стават нещата за сдобряването. Защото е, че няма как да стават. Няма как да има сдобряване. В смисъл има как, но то се постига. Аз искам лесно да си постигне, за да може всички да й повярват от този тип хора. И да спрат с лошото. Това е целта. Всички трябва да разберат колко безуспешни опити сме води аз и Сюлейман Паша, за да могат
да ми повярват и да има що горе някакво разбирателство, както и с добре. И то крайно е време да има, защото никой не може да търпи такива лоши неща. Каквито и сега е имал в нашите отношения, както виждате аз, София Транспорт, Виктор Здравков, Боян Лазаров и Калоян Петров се общувахме много добре. По-милата и по-милата година и нищо лошо не си правихме. Вярвам, че по-късно почнаха тези лошите щастия, така както виждате, ние допреди добре се отнасяхме и не си правихме лоши неща. Мога да ви покажа всички моменти, аз буквално качвах видеа по Трън, симулаторите, все ми вярваха и се отнасяха добре с мен. Преди нямаше такова нещо, няма да го получиш и не знам си какво, се получавах скинове и се отнасяхме добре. Вярвам, че някой може да го помисли за забой, един вид се опитва да се държат добре, за да ме заблудят и да ме накарат да им вярвам. Демек са си престроена добре. Вярвам, че няма как да знам от сешния дали е добре и лошо, ако е близък. Както виждате, София Транспорт, Виктор Здравков и Боян Лазаров и Калоян Петров, тези хора са ми познати. Вярвам, че за първи път чух за тях и по-скоро ги видях в YouTube, но това не значи, че са ми познати. Напротив, аз за първи път ги видях 2021 в YouTube, както и онзи Александър Бахчевански, с който също имах спорове и мисля, че сигурно ще може да й прости. Даже мога да кажа и за онлайнето София Транспорт каза, че искам акаунтите на хората. Мога да кажа, че аз само неговия акаунт съм искал. Вярвам, че веднъж бях искал и на другите акаунтите и мога да кажа, че това е грешка. Нещо бях се объркал. А и не само това, но и бях споменал името. Това е цялата работа. Само че правете, че телефон е пълен, чакайте малко. Ето ме, хора, върх се. Както виждате, почистването нещо се забави. Аз не очаквах, че ще стане така. Както е хубавото е, че най-после върх. Видеото и мога да го продължа. Тоест не се отказвам. Продължава, като не завърша турнира. Както знаете, аз съм
Toxic Boy. И мога да кажа защо. Както виждате, аз допреди се казва Гошо. Тоест бях кръстен на Харалан Бидовев, който го използваше. Един вид бях си кръстил така акаунта. За да ми е по-лесно да играя Brawl Stars, един вид да играя от друго име, а не от моето. И това беше добра идея с името Гошо до самото начало. И както знаете, аз от 2019 мисля, че играя Brawl Stars и това ми се харесва. Хубава игра е. Наистина. Трябва да се отучиш от този номер да говориш. Просто да се отучиш. Има хубави неща. Аз много я харесва. Даже може да скаже, че знам от приятели като Артур и онзи въпросния, на който няма да ви кажа акаунта му. А не само от него, е знал от други ютубери като Перха Ламби, Тобер, Габинка, Shadow Hex, Волдо Хец и от Слави от The Clashers. Даже мога и да пиша в описанието имената на каналите, които играят тази игра и са и познати. Вярвам, че информацията е голяма и няма да мога да побера всичко веднъж, но все пак ще мога все нещо да сложа като пред това за безуспешните опити Амен Сюлейман Паша. Ами, не само това, но и ще пиша акаунти, както и ще пратя линкове за някои неща. И ще помогна да се абонирате. Вярно е, че това не е достатъчно. Което иска да пише и трябва да издобря да има с някои хора. С тия така, че аз ще се опитам да правя нещо. Но общо взето ще гледа да съм по-кратък. Защото и в такива моменти трябва да съм кратък, като пример, ако има безуспешни опити и ако кажи го да имам лоши отношения с хората като сега, дето казвам, че съм имал лоши отношения с София Транспорт, Виктор Здравков и Боян Лазаров. Така че аз не вярвам да съм направил нещо лошо, просто това са само объркваци и караници без причина. То е, че нямаше как да се случи това. Даже няма да се случи, да ако бяхме се сдобрили.
Аз много не го вярвам. Както е, мога да направя някои неща, ако дадете съвети някакви. Аз няма да я откажа. Нещата все нещо ще направя. Вярвам, че няма всичко това да направя. Вярвам, че няма всичко това да мога да го свършам. Все нещо ще мога да правя. Ще можете пишете в коментарите кои игри да играя. Аз 100% ще ги играя. Няма да ги откажа. Даже ще играя видеята защо горе добре, за да има абонати, защото аз чакам до края на месеца получа 40 абоната. За да може да се ориентирам към 70 абоната, след което се отивам към 60, после към 70 и накрая към 100 000. И като всеки път получава различен брой абонати. Първия път са 60, а другия път 70 абоната. То всеки ден да получавам по някой абонат за стат 100 000. Даже това го смятах за невъзможно, както и онзи въпрос ние го смята за невъзможно. Аз мисля, че до някъде е възможно, ако разбира се успеем. Ако разбира се успея да правя видео, така че получавам всеки ден поне колко си абоната. Едно абонатите западат като дъжд. Хубаво е, че сега съм спечел 30 абоната. Има напредък, само че проблемът е, че са много малко, а трябва да има още абонати, т.е. да са повече от видеята ми. Нещо като Александър Бахчевански, дето има малко, дето е с малко видеа, но има много повече абонати от мен. Както и от самите му видеа. Така ще гледам същото да се случи с мен самия. Както знаете, нови видеа ще има. Даже поне днес, като се върна в София да правя няколко нови игра, като игра различни игри, като Peso Play Simulator и Public Transport Simulator. Не само това, и пълна FIFA, както Николаев ми каза да го направя. Тоест да правя видео да го направя малко като Виктор Здравков, като направя видео и в коментарите пише благодаря на еди кой си, без да казвам името му. Тоест мога канала му да кажа не името му. Даже то благодаря този, който ми го направил. Това име Toxic Boy. Много е яко.
Вярвам, че аз знам кой е, защото има и такива неща и... Фейсбук някоя влезе в канал, както е всичко е наред. Продължаваме. След което преоборотвай, както знаете, аз обработвам видеа. Обработващи правя като хората. Да, що ще играя кача някой от тези идеи. Сега ще освея това. Вкарах гол. И сега сме на равно. Трябва да спечеля матча. И по-скоро двубоя, така се рече. Като се изекувам. И ето какво става, то и успяваме. О, много хубаво, сега е време за края на видеото. Ох, се длача е тук. Ех, дано ние да спечелим. Да е като онзи, който загуби стълата коса, каже, що косата беше на кой знае колко дълго, пак може да се сметне за дълга. Ох, биха ме.
Както е, ще успее. Още един опит. Само че сега става лошо. Накосам. Спознай се така изведнъж. Спа. Вау, много яко. Че има някой футболник, който се казва Спа. Айде, хоп, помпи. И ето, че ние спечехме. Най-накрая. Перфектно. Спечех. Сега остават няколко минути, после и така хора, тя се вилто е харесала, ако е така, боете се, така, щупете лайк по този отдете към бакта, ще каси път. Когато качва видео, другото още да ви последвате в YouTube, както да се абонирате за мен и да харесате видеото. А не само това, но и да бъде пил да правим фен среща някъде, не знам си какво ще гледам. Да съм добър, за да има шанс аз, София Транспорт, Витос, Старков, Боян Лазаров и Калян Петров. А не само те, но и другите се здобрим. Ще гледам да съм добър и да правя лоши неща, за да има стопари. Затова ви благодаря, че гледахте това видео и ви желая чао и до следващия път. Бам!